Аз съм 100 единици енергия, ти си 100 единици енергия. И ние съществуваме като равновесни системи. Стабилно. И моите 100% имат необходимостта от теб. Но ако се скачиме двамата, ще станем 200%. Това е нестабилна система. Единствено стабилната е 100%. Руми е дал един жокер през 13 век. Любовта е 1 плюс 1 равно на 1. За да съществуват в равновесие две системи, всяка една система трябва да отдели от себе си 50% и останалите 50 от един и 50 от другия да образуват една нова система. Това са навиците, от които ти се отказваш. Това, което не принадлежи на теб. Това, което степенуваш като приоритети. Защото любовта идва в живота ти, за да те промени. Ако любовта не те променя, това не е любов. Това е страст, ентусиазъм, увлечение, каквото искаш го наречи. Но и най-старите песни, и най-новите песни знаят формулата на любовта. Любовта променя всичко. Промяна.